Земеделци от региона затвориха главния път София-Варна на изхода на Шумен край 5 км. Производителите настояват за повишаване на субсидиите за държавна намеса при определяне цената на рентата и още редица законови промени. Според протестиращите, миналата година е била тежка и зърнопроизводителите са на ръба на оцеляването. Те ни чуват, подиграват с нас, всеки ден измислят нови и нови вратички. Как да отложат протеста? И как да омекотят положението? Как може, оправил, докъде повече можем да търпим? Бюрокрация, бюрокрация, бюрокрация. Аз от 365 дена изкарвам 50 дена в служба земеделие. Да рисуваме, да се отчитаме, проверки, днеска ще дорим, утре ще дорим. Пътят ще остане затворен до 13 часа, а земеделците се заканиха, че ще протестират всеки ден, докато исканията им не бъдат изпълнени.